Гледате площадката в училище на село Късачене. То си е направо езеро. Гледате каква вода е. Тук гледам има двама рибари, които сега ще ги питаме каква риба има тук. Здравейте! Добър ден! Значи, сега да ви обясня, тук се намираме на язовир Късачене, училището. И предимно има шара и щуки. Така. И каракуд. Ние днес сме дошли за тапа, ето аз съм фалил тапата там. Може на зрителите да покажеш. Мисля да влезе да видя как е водата. Защо не? Колегата па ще влезе да разтръви. Аха. Не дай влизай на по-дълбокото, че ще оплашиш риби. Момче. Давай по-дълбоко. Да. Трябва да влезе. Ще трябва да си донесеме след малко и такъмите другите, да ги разпънеме. А лодка имате ли? Имаме и лодка, ще влезнем там към кошовете, да може да настръвиме. Ще фърлиме малко царевица, къспе, жито и така. И след около час очакваме да фанеме нещо. Значи кълването е... То сега поне ще убият и рибата малко се е поизместила Към вратата. към вратата. Там има много е дълбоко, там няма как. Супер е. Времето е чудесно. Чакаме една руска подводница. Времето е пивко. Времето е пивко, както винаги. Няма такъв ден да се не пие. И какво друго да дам интервю? Какво обичам да пия? Да. Обичам да пия всичко. Всичко. Стига да е пълно. Да. И си на принципа сипи, ако нема донес. алкохол. Да, на този Да. принцип съм. Рибите обичат тия алкохола, обичат пияните Рибари, Сега ще влезна навътре. рибари, да. Да влезна ли навътре? влезни. Ти сакаш да влезеш малко да видиш рибите по-близко. Колегата ще влезе малко навътре да види как е водата, да си намукри обувките. Тия вода не пропускат, така че може да иде и до коша.